Здравейте, почитатели на YouTube. Днес ще направя ферма и ще уча малко да покопая в мината. Също така може да заваря овце в този епизод, а може и в другия. Ще видим. Но майче ще е в другия за овцете. Как се спомня от първия епизод, тук някъде трябва да бъдем на там минта. Ето я. И така влизаме. Ама нямам ли повече точно? Добре, значи сега дали да не ви бавя, ще паузирам и ще я взема торчове. И ще се видим след малко. Така, отново съм тук. Ето, взех си торчове. Това е крипър. Сигурно. Да, крипър е. Това е зомби. Ела тук. Има е кол зад мене. По-късно ще върна за тези зомбита. Това сега идват. Добре. Какво за скелет? Къде? Виждам го. Чак трябва да се нямам да. То скелет нещо много ми изглежда. Дай, ела бе. Не мога да гледам. What the fuck, ще умра. Не. Умирам. Спасих се. Ама не за дълго. То скелет много ще дой. Това вече. Ще умре. Сега ще да си взема. То тъмно сега ще има зомбита. Ешко, дай ще първо ще спа и тогава. Първо ще спа. По-бързо. Не трябваше да взема храна, иначе забравих. Как така? От едната страната и от другата ми се появи. Но това може да не е бил също. Така нещо лагва. Добре.
Трябва да видим веднага до там. И те всъщност може и айтемите вече ги няма де. Но поне да видим. Има ги. Тук са. Ама лева ми е сам първи. Имаме кирката. Брадичката няма. Може да ми това взел. Така. Даже по... Хадъл толкова работи сега. Сида толкова кома. Нищо. Кол. И то много. Ето аз се постара. Щеше каза сега се постара да дигна. Пак 3 левел, но видях, че ме щупа на кирката. Така. Ще я да се направя много. Шесканка. Не, ето е братичката. Кой има от мен, бе? Това малко ми беше. Откъде ма цели това нагъл? Добре се тази откъде ма цели. Всъщност тази тук дупка влиза там. Значи от тук може да се минава вече. И по-тук. Тихо. Добре. Ами като погледам, ще ми трябва да пържоли. Да взема, така че... Имам 8 колумен. Просто да си вече ми станаха. Нещо тук. Добре имам пържоли. Да, ям. И ще взема у мен 3. Взех 3. Аз си взема маничко камък. Гордо са 30 камък ще взема. Ще направя 2 такива кирки каменни. Така. Първата, ето и втората. Но всъщност този камък нека се оставя тук. И това. Сега да идем вече към пещерата. Зарадени. Мината е по-точно. Заредени с абсолютно всичко. Така. Ето. Тук сме. Така. Ето скелет.
Той веднага ми дойде на гости. Направил всичко възможно, качил се както гледам. Какво става? Не. Махни се. Добре. Оле. Нека изчакам, ако не издържат сърцата. Добре, с тя толкова. Така. Трали има. Къде аз брах кол? Тук. Ето и едно. Крипър! Оле, tas крипър ми изкара къла. Мале как гръмна до мен. Право... Честно дума, този крипър ми изкара къла. Сега... още какво ми трябва? Тук няма ли още? Има. Ох, пак ли? Къде този път? Ще ма пукаш ли още? Ай, ела там. Ай. Сега малко поне го забавя. Махни се вече от мен. Махни се. Хоп, не мога го целя. Моля, че са, махни се. Ох, убил го. Ама страх само нещо да не дойде. Чай да хапна нещо. Пълен съм. Дай ми нещо да заградя. Това ма надупчил се стрели. Тъй че даже и как му падне ме е удрил. Мале, ако съм оцелял туди. Това скелет. Дай това го строша. Хопа. Не мога ли ги взема? Така. Да, издигна гордо. Не знам кой ли ще издигна. Но трябва да направя... Трябва да взема този път айрон. Защото... Ахахаха, вече ми омръзна. И пара тук на пост. Бягай! Добре. Крипъра гръмна. Идеално. Сега не знам къде е торча. Нищо. Сега не съм за един торч. Кихнах. Малко. Така, като гледам, тук няма много
много интересни неща. Наистина няма, така че ето да вземем толкова, върна си в холма и от холма ще се пусна мина, защото тук нещо не става. Както гледам, няма неща. И така. Оп. Това е ерон, да? Не. Чай се сложа един парче да видим. Нищо няма. Няма нищо. Еми, няма голямата работа. Ау. А! Има още колко. За да дигна 5-6 лева. Аре, нищо не пуска лево. Добре, това пуснах. Мале, тук май ще идвам да се зареждам колко. Много колко. Много има. Шест лева съм. Охо, чакай. Там с една пържола. Точно един стак имам. Да видим сега колко имам още. Един стак е 12 и там имам някъде колко. Не знам към колко. Добре, тук има зомбита. Даже майче видях пара. Не. Не знам защо тук. Вътре само в пещерата има зомбита. Не, има ето го там крипъра. Така. И тук имаме 18. Стават 30, един стак е 30. И чакай да фонзи. Чест колко имам. 0. Добре. Имам 0. Така че. Той тук чеще ме за ружите. И той тук за всякаква храна. Тук си слагаме кожмен пот. Дай сега да... Чакай, имам още 4 кокала. Така че... Сега ако намеря... Ако намеря... айрон, ще мога да се направя.
Имам 200 филиа. Той Руде има много качения, но се нямам нищо. Добре, ще спа и ще започна. Така. Светло е. Добре, сега да започвам да купая. Всъщност иначе колко да остане този епизод? Добре. Така. Сега кефката ще ми се струши. Да. Много силно. И... добре. Сега... ще малко. Всъщност, мисля... този клип да е малко по-кратък. Около да се сложим като 30 минути. Не повече, защото... аз съм бил 7 лева. Не повече, защото... там... беше много дълъг. За това... този ми да е по-мъничък. Това. Това да е... трябва да е 30-35 минути. Но не и повече. Ще покупа малко напред. Хуй, тук няма нито едно айрон поне. Че малко инче. Това може да се вината. Малко няма се разберем да има. Нищо. Така. Би трябвало вече да... Охо. Значи, още няма да има нищо. Трябва толкова надолу да купаем. Има вече 50 камъка, мен е един стак. Трябва още надолу. Не, това да маха. Така.
Така е. Сигурно и тук няма скоро време да намеря нещо. Но ще това е. Тук то не ми се иска да види тази скелетка. Стана бая тъмничко и това. Ще взема този торч. И ще го слагаме с каса. Добре. Това го пуша. Един стак, пак почвам да камъни. Нов стак. Добре, стигнах до нещо. Но не знам какво, така че бъде да взем торчове и... Дай. След дългото копаем... О! Добре. Мислих, че това е кол от стръмни, което видях, но не е било. Добре. Сега, много камъни нося. Така че стак. 2 стака. Ще малко. Добре, вече имам още 2 камъни, които трябва да направя. Значи, това ще го броя като един стак, въпреки че не е 1, 2, 3, 4 стак ще ми стават. Когато добре 2 камъка, това значи ще стане бързо. Но не, няма още, но ще ми трябва чак малко. Добре, вземем 4 камъка. Добре, значи ще взема 10 камъка. Направя повече кирки. И варим в минута. Но ще ми трябва и торч. Сега ще взема малко торчове. 15. Добре, 10 ще направя. Ето вземам торча, 4 торча. Ще се направя и сега да влезем. Добре. Добре, откъде има тази вода, трябва някак се да спра. Аз имам някакво. Добре, имам, значи ще трябва да спра. Охо. Няма скоро време да до източника ви. Ето го. Така, ето кол. Намерих. Да се надяваме тук да има и айрон.
Защото сега рано ще направим кофта за вода и така ще направим и такова. И ферма. Няма вече една готова. Допреди малко имахме две, а сега вече имаме една, защото нали, ето е ето тази момент, която използвам, не е вода. Защото част на бързо ще свърши. Да видим дали има още нещо. Добре, това ще го оставя така, че съм видео. Нали, съм го... нали, че съм го видял. Това да видим... Уоу, какви сте мънички, бе, това е зомби. Че ще ме отрепат. Маните са грозни. Така, единица. Как така ми изкопнаха, че грозни неща. Не знам какво стана. Майко, ще е остана. Този епизод. Хуре, откъде дойдоха? Аз навсякъде бях осветлил. Ето ги. Че мънички нещастни работи. Нето ми го експитето на всичко. То ще ма цепи грозния. Чай да я вътре. Сега ще го откоча. Хайде как колко съм пред камера. Веднага. До сега там нямаше зомбита, сега веднага се появиха. Добре. Ще спам. Аре! Ще спай тогава. Някакъв скелет изгорява в момента. Нека близо до къщата ми. Ето го. Какво влезе тука? И нахалник, с нахалника му. Не е нахалник, даде ми лък. Той сигурно за това дойде. Да знам где лък. Аз сега съм без нищичко. И врам нищо нямам, за там да набах този скелет. Добре, значи вземам. Само колко дълго. Едно само ще си похарча. Така. Вземам го. Така. Не. Така. Още един път. Ще направя сега два такива меча. Какво става, бе? Добре. Ето, готово. Нека да видим този скелет там какво прави. И тя малки бебета зомбите. Ето ги пак. И грозни, ама грозни от всякъде. Ето скелета мачета. Не.
О, добре. Всичко си взех. Ама сега и тези да от бебетата. Ето, взела ми е меча! Връщай моя меч! Какво нагло ми взел меча? И сега съм пак с четвърти лево. Сега си ги оправя. Всъщност, нека не. Нека тази кепа да. Ох, някой зомби. Ето, усетита! Какъв е това лак? Чак малко. Чак, спри. Спираме боя, бе. Ето и това сега ще дойде. Той иска смърт. Чакай да се наям. Тогава идвай. Добре. Нека вече идва. Тя се наява. Добре, имам и 25 колмен. А имам и 30. О, добре. Е, това го чаках от 20 века, видя. Но няма. Сега някой друг ще ми попреча го взема. Това е лошо. Опа, готово. Даже това може да му ударим, то крипър. Не трябва да му ударим. Докара някой зомби при мен. Хубаво, осветлил съм тук. И те още идват. О, още има айрон тук. Добре. Тук е хубаво. Ето още един крипър. Трябва да се гръмни той. И пак не ми ги струши, че айрончета. Точно колкото очаквах. Точно колкото ми трябваха. Но ще взема и ето другия. Така и така съм тук. О, има и още. Така, 5, 6, 7. Кой ма стреля? Кой? Къде? Ма откъде? Ама откъде? Мани са. Какво става, бе? Фък, няма. Убима, то е много. Едно. Бой! Бързо утрепи го. О, добре. Дай, добре, ще изчезвам, защото съм мокров. После да взема всичко друго. Чак съм на къде трябваше да скача. Забравих. Ай, сега. Добре. Добре, тук си построя нещо. Абе, няма, бе. Той зомбито идва тук. Мен зомбито ще ме изде. С тази зомбита имам вкъщи и... Край. Всъщност за сега не какво на мен ми трябваше. И сега веднага форма да се пече. Готово. Аре. Точно трябваше една да имаме. Охо, 6. Така, имам още един кокъл. Така, това. Кокъл и още една стрела. 4 и пак 62. И кол някъде трябва да сложа. Чай взем тук колко има? 19. Ето също това. Само още едно вземане ми трябва и готово.
Всякъде без зеро тук. Взем си го. Така. Сега най-накрая трябва да направим кофа. И нямам такова камък. Не, да се направя това нещо от дърво, защото ето се направя сега мочика от дърво. Оп. Абе. Така. И тук ще ме... тук ще ме точно. Да сега трябва да си купая. Тук реша лопата. Трябваше да си направя лопата, но нищо. Не. Да, също ще стане. Мога трябва тук. Добре. Това е. Сега нека е за вода. Така. Маш стил. Так. Вон се. Петя. Така, мисля, че вътре има още семена. Да, 5 още. Така, но не трябва още да. Слънцето почти залезе. Иначе да, от тук, чай да се взема. Ще пъкна тук, долу. Знам, това нещо става. Но то се взема много голямата работа. Сега вървя да спа. Добре, готово. Спах. Че да видя дали още мога такива да взема. Добре, но не мога нито едно да се взема.
Малко не е много. А, взех една. Даже 3. А той там колко са? 3. Ама тук, второто е едно. А, да, 3 са. Значи, хвърля взема се. Оп. Стъптах ли го? Не. Хвърля сега взема, да. Взема, да. И... Май това е. Ето, да. Слагаме. О, какво стана? Какво стана с тази вода, бе? Слагаме, чао. Що? Нещо потъна просто веднага изчезна. Нещо сигурно е бъгнало. 100% е това. Бъгнало е. Така. Сега въря да се нахраня. Добре, че толкова. Готово. И... Това беше от мен. Довиждане и до скоро.